Здравейте и от мен! Казвам се Зорница. Родом съм от Разград и живея повече от 20 години в Лондон, а в ансамбъл България танцувам от около 2 години. Бих искала да кажа за нашия ръководител и хореограф Ива Костова, че е един прекрасен, лъчезарен човек, който с постоянната си усмивка излъчва много топлота и любов. А именно и заради това успява да привлече при себе си най-сърдечните хора. Хора, които като излязат на сцена и публиката затаява дъх, докато ги гледа. Те успяват с положителната си енергия да докоснат душата на човек. Елате и се убедете сами на 11 ноември. Обичам ги и се радвам, че съм част от тях.